Нова серия разговори. Има такъв народ представя проекто кабинета на партиите без ДПС и ГЕРБ. Пожари в Кюстендил, Розино и Перник. Изпепелени са къщи и Борова гора. Изгоря и училището в Кюстендилско село. Броят на заразените с COVID у нас се покачва. Днес нови близо 400 души. Това са обедните новини на БНТ във вторник. Добър ден! Втори кръг на разговорите за съставяне на нов кабинет. От партия Има такъв народ поканиха на срещи Изправи се БГ, ние идваме, Демократична България и БСП за България, за да представят структурата и конкретния състав на проектокабинета им. Вера Александрова, включваме сега по основната политическа тема на деня. Вера, здравей! Добър ден! След около 2 часа тук в Народното събрание парламентарната група на Има такъв народ ще проведе разговори с Изправи се БГ, ние идваме, Демократична България и БСП за България. Това са формациите, в които те виждат възможни партньори. От разговорите до сега е ясно, че и трите формации настояват за някакъв вид споразумение, за да има гаранция, че ще бъдат спазени приоритетните политики, които бяха обсъждани по време на разговорите. Освен това, от Изправи се БГ, ние идваме и Демократична България настояват в бъдещото управление да не се усеща влиянието на ГЕРБ и ДПС. Каква ще е реакцията на трите формации, след като видят структурата и състава на проекто кабинета на Има такъв народ, ще разберем малко по-късно от днес. Но иначе какво следва от тук нататък? След като вече са готови с проекто кабинета от Има такъв народ, трябва да върнат папката на президента Румен Радев. Той пък ще я препрати отново в Народното събрание. И е напълно възможно до края на седмицата в пленарна зала да бъде гласувано за проекто кабинета на Има такъв народ. И тогава ще разберем има ли той нужната подкрепа. Благодарим, Вера Александрова, за предстоящите днес разговори. А изпълнителната комисия на ГЕРБ реши депутатите от партията да влязат в пленарната зала и да гласуват против предложения от Има такъв народ състав на правителство. Още подробности сега от Ирина Цонева, която проследи брифинга. Здравей! Добър ден. Брифинган продължава и в момента. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов отговаря на журналистически въпроси. Той беше категоричен, че решението на изпълнителната комисия на ГЕРБ се дължи на факта, че депутатите не искат да се обвързат по никакъв начин, цитирам, с кукловоди и сценаристи. Бойко Борисов обаче похвали все пак лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов, че поел цялата отговорност за съставяне на правителство, но се учуди. Първо, защо партии като Демократична България, които са обиждали Има такъв народ за предишния състав на правителство, днес ще седнат на масата на преговорите. Другото, което каза, беше, че се учудва защо и той не е получил писмо, макар и цитирам неграмотно написано, при положение, че народът на два пъти е показал, че партия като ГЕРБ не може да бъде изчегъртана. Още повече, че по думите на Борисов, разликата в момента е само 0,5% между ГЕРБ и Има такъв народ, и то с гласовете от чужбина. Вижте още от неговите думи за решението на комисията и защо то е такова. Партия ГЕРБ и СДС трябва да стоят максимално отдалечени от тези отровни партии на омразата, които не зачитат волята на народа. Ние като изпълнителна комисия възлагаме, това е решението, на нашите депутати да си влезат в залата, си гласуват против правителството, защото всяка друга наша формула на добронамереност или на отговорност дори би означавала да ни привързват с някакви кукловоди, сценаристи или каквото и да било там друго. Ние това не го желаеме, не го искаме, не сме от тях. Yeah.
Бойко Борисов е на мнение, че очевидно нещата отиват към нови избори и заподозря зад всичко отново, цитирам, дългата ръка на президента Румен Радев, защото за него било изключително изгодно служебното правителство да продължи да работи. Още новини от тук в следващите ни емисии. Благодарим Ирина Цонева за изпълнителната комисия на ГЕРБ. А сега към пожарите в страната, които екстремните горещини предизвикаха. 6 пожара горят в района на Кюстендил. Изпепелени са 20 къщи в кюстендилското долно село. Станислава Николова с последна информация за това, овладени ли са пожарите. Добър ден! Добър ден. Над 12 достигнаха пожарите през последното денонощие в община Кюстендил. В момента активни са, както казахте, 6 от тях. Те са в селата Ломница, Лисец, Ямен, Долно село, Гърдино и Невестино. Най-опасен в момента е пожара в Ломница. Както може да видите и зад мен, огъня се вижда дори от тук. Той е в изключително трудно достъпен район, а от силния вятър се разраства доста бързо. Всички пожарни екипи са на крака в село Долно село, където огнената стихия направи най-много щети. Към момента пожара е почти овладян. Повече вижте в репортажа. Пожарът в Долно село избухва в късния следобед вчера. Тръгва от една махала, но заради силния вятър бързо достига до центъра и обхваща къщите и старото училище. Тук вече четвърти път на едно и също место се пали, става късо съединение от електропроводниците и там падат искри на земята и се запалва тревата, сега сухата трева и гори. От електроразпределителното дружество съобщиха за БНТ, че са извършили проверка на мястото, която показва, че посоката на пожара е от гората, където дружеството няма свои съоръжения към населеното място. Повечето изгорели къщи в селото са необитаеми. Заради опасността от разрастване на огъня, още с нощи всички жители са евакуирани и настанени при близки и роднини. Надяваме се изобщо да не се разраства дори към останалата част на селото към момента, тъй като има места с много животни тук, с много количество слама и сано. За да се запознае с ситуацията в Долно село и цялата Кюстендилска община, тази сутрин на място беше и главен комисар Николай Николов. Какво правим днес? Булдозера ще ограничи от южната част пожара, така че да бъдем напълно спокойни за съседните махали. От зад нас, това, което виждате, отгоре по билото вече е ограничено. Тежката техника е тук, пожарните автомобили са тук. Мисля, че нещата са 90% под контрол. Заедно с пожарникарите и горските служители в борбата с огнената стихия в Кюстендилско участват и много доброволци и общински служители. И към още един пожар в Борова гора над Розино. Огънят се разрасна на площ от около 800 декара. Към момента все още има 2 огнища. Станислава Христозова включваме на живо. Станислава, има ли опасност за населението? Добър ден. Категорично вече няма опасност за населението. Огънят е почти локализиран. Можем обаче да кажем, че в подкрепа на службите в Карлово и Хисаря се включиха пожарникари от Пловдив, София област, Троян и Пердоп. Също така преди малко приключи операцията на военния хеликоптер, който за сега преустанови дейност, но при осложняване на обстановката той отново има готовност да помага. По целия периметър на пожара са разположени 60 огнеборци, 58 военнослужащи от 61-ва стрямска механизирана бригада, доброволци, както и служители около 30 души на горските стопанства в Карлово, Клисура и Хисаря. Ситуацията обаче остава осложнена, тъй като високите температури предстоят в следобедните часове, терена е труднодостъпен, а и работата на всички участници в потушаването на огъня е осложнена заради вятъра. Тежка нощ прекараха жителите на село Розино. Най-застрашени от огнената стихия бяха последните къщи в най-северната част. Многочлено семейство с 3 деца и семейство от София напуснаха домовете си и принощуваха при роднини. Огъня стигна тук, има водоеми. Ами ние си взехме само чантата с парите и личните карти и лекарства, понеже пиеме много с мъжа ми. Тук и си взехме. Следите са приготвили багаж. Ами те много се изплашиха. Те са с 3 дечица. И те много се сплашиха, изнесоха всичко. Цяла нощ огнеборци и служители на горските стопанства дежуриха над къщите и в долната част на Боровата гора над ЖП линията. През нощта нямаше опасности. Долу бяхме оставили при селото 3 автомобила с 3 екипа.
които е при евентуално развил се пожар да го локализират. Горе от най-северната част също имаше оставени екипи на горското и наши на пожарната. Беше страшно, да. Хората бяха много разтревожени. Те бяха готови да изнасят покъщина и някои даже плачеха по-старите хора. Днес, освен пожарникари, в борбата с огъня се включиха над 60 горски служители от съседни горски стопанства и военнослужащи от 61-ва стрямска бригада Карлово. Рано тази сутрин те потеглиха към Боровата гора с Централен Балкан с подходяща екипировка, пръскачки, лопати и техника. Включваме с тази сутрин в борбата с пожара с 58 военнослужащи и 8 единици специализирана техника, част от която е високо проходима и може да изпълнява задачи в тази планинско-гориста местно. Денивилацията е доста висока, пресечен е доста терена. Гасенето на пожара с нощи участваха и около 100 доброволци от селото. И горският пожар в Перник продължава да тлее. Над 1000 декара иглолистни гори са изгорели при стихията. През нощта 4 екипа на пожарната са били дежурни. Наложи се и тежка техника да се включи и доброволци. А каква е ситуацията сега, ще разберем от Стела Илиева. Здравей! Добро утро. Ние се намираме до пътя, който води към село Големо Бучино. Както можете да видите зад мен, в далечината е парк Урса, където се вижда тлеене на огъня. Над 1000 декара иглолистни насъждения са изгорели от вчера. Наложи се включване на тежка техника, пожарникари от София и доброволци. Няма пострадали хора, няма опасности за гражданите. Пожарът се разпростираше между кварталите Тева и Мошино и селата Люлин и Големо Бучино. Имаше и 4 дежурни екипа на пожарната през нощта. Заради силния южен вятър и високите температури пожара се беше разпространил много бързо, но вижте какво каза кметът на град Перник Станислав Владимиров. Вчера късния следобед имаше вече риск да се засегнат и къщите в Горно Бучино. Казах ви обаче бързата намеса на всички служби, тежката техника, която направи огромни просеки, добрата организация на службите, направиха така пожара да бъде локализиран само в парка. Днес ще сезираме всички институции да замерват качеството на въздуха в нашия град. Вероятната причина за пожара все още не е изяснена. Няма затворени пътища. Работата на пожарникарите продължава и се надяват днес да приключи гасенето на огъня. Това е от тук. Благодарим за информацията, Стела Илиева, за пожара в Перник. Българска пожарна техника да се включи в гасенето на пожара край град Кочани в Република Северна Македония. За това са говорили по телефона президентът Румен Радев и държавният глава на югозападната ни съседка Стево Пендаровски. Радев е запознал с Пендаровски и с осложнената пожароопасна обстановка в България. А по-късно, в разговор с премиера Зоран Заев, служебният министър-председател Стефан Янев е заявил, че България ще окаже подкрепа на Скопие за справяне с пожарите. Янев обяснил, че в няколко части на България нашите противопожарни служби също се борят с огнената стихия и правят всичко възможно, за да окажат помощ на населението. Турция също се бори с горските пожари. Вече цяла седмица продължава евакуацията на туристи и местни жители в популярни морски курорти. Заради рекордните жеги, пожари горят и в други части на Балканския полуостров. Отчаян опит на жителите на село в околята на Мугла да спасят добитъка си. Хора и животни потърсиха убежище на плажа. Ситуацията в областта остава критична. Евакуирани са най-малко 10 000 души. Седми ден районът на Анталия е в плен на огнената стихия. Размерът на материалните щети тепърва ще се изчислява, но за преживелите бедствието равносметката е ясна. Огънят е изпепелил всичко, което някога са притежавали. Огънят ме блокира в дома ми. Вижте, ушите ми изгоряха. Едва се спасих. Къщата ми изгоря, нямам нищо. Остана само пепел. Никога през живота си не съм виждал такъв пожар. Загубих цялата си техника, тракторът ми изгоря. Избягах само с дрехите на гърба си. Продължава и евакуацията на туристи и местни жители в Бодрум и Мармарис. 130 са активните огнища в страната, по-голямата част от тях са овладени. Гасенето на пожарите е затруднено както от 40-градусовите жеги, така и от силните ветрове. В потушаването на огъня са се включили над 5000 пожарникари и доброволци, 16 самолета, 51 хеликоптер и 850 пожарни коли. Между 43 и 45 градуса остават температурите в Гърция и днес. Жегите причиниха най-малко 60 пожара в различни части на страната. Критична е ситуацията на остров Родос, където силен вятър разпали повторно вече потушени огнища.
От неделя в централната част на Сърбия бушуват пожари. Унищожени са над 100 хектара гори. Опитите за овладяване на огъня по земя и въздух продължават и днес. И обратно у нас, парламентът незабавно да започне обсъждане на предложената от служебния кабинет актуализация на бюджета, за да не бъдат поставени под риск плащанията до края на годината. Затова призова служебният министър на икономиката Кирил Петков в Денят започва на БНТ. Петков заяви, че се разработва и нова мярка в подкрепа на бизнеса, предложена от шефа на приходната агенция. Подробностите от Николай Минков. Кирил Петков предупреди, че всяко забавяне на актуализацията на бюджета ще застраши социалните плащания и мерките за бизнеса през есента. Тази сутрин искам нещо да алармирам. Да, правете си коалиционните срещи, говорете за нещата, които мислите, че ще ви помогнат да формирате правителство. Но вижте бюджета. Бюджета в момента трябва да се гледа в комисиите в парламента и трябва да бъде прият, ако може и другата седмица би било идеално. Ако не е прият, септември месец, нито актуализациите на пенсиите се случат, нито ще има пари за бизнеса, нито сме готови за COVID-кризата. Той посочи, че икономическият екип на служебния кабинет е успял да обезпечи заложените нови харчове с близо 2 милиарда лева и обясни как. Като няма пари за правителствен комплекс с 90 000 квадратни метра, не се вкарват нови пари по странни места, като малки водоеми, които нямат никаква роля. Когато в АПИ няма да има изтичане на 2 милиарда, като тези неща се спрат, изведнъж може да имаш и малко по-дясен бюджет от това, което е предвидено. Пари за бизнеса, пари за пенсионерите, пари за лекарите. Той заяви, че служебният кабинет продължава да търси нови възможности за подкрепа на бизнеса и даде пример с нова мярка, предложена от шефа на НАП Румен Спецов. Господин Спецов ми се обади и каза, знам, че вашата програма за възстановяване работи с пълна пара. Може ли така да помислим и да променим програмата, че част от тези средства, които се дават през програмата за възстановяване, да могат да обслужват задълженията на фирмите към НАП. Петков обясни, че по този начин ще се стимулира бизнеса в затруднено положение да продължи да работи и да се възползва от мерките в подкрепа на фирмите, тъй като едно от изискванията за отпускане на средства е компаниите да нямат задължения към фиска. Депутатите ще решат днес дали да намалят работните си заплати почти три пъти. Обсъждането ще бъде направено на създадената временна комисия за приемане на правилника за работа на парламента. Сред предложенията до този момент е и парламентът да заседава на сесии, както и поне две трети от представителните разходи на депутатите да се изплащат по банков път. 393 са новите случаи на коронавирус в страната при направени над 23 300 теста. 851 души са в болница, а 82 имат нужда от интензивни грижи. Още 8310 дози ваксини срещу COVID са поставени и общият им брой става над 2 млн. 38 000. Много е важно сега да бъде засилена вакцинацията, заяви професор Тодор Кантарджиев, консултант по вакцинационния процес към Столичната община. По думите му, следващите 20 дни са най-подходящи за вакцинацията, и като през есента, когато броят на заболелите се повиши, имунизацията ще бъде рискова. Според Кантарджиев, в момента много се говори, но нищо не се прави за организацията на болничната помощ. Най-важното е обаче да се мотивират хора от големи трудови колективи. Това са хранителните вериги, имах срещи и разговаря с колектива на градски транспорт, на други общински предприятия. Много е важно да бъдем вакцинирани. Вакцинирани ли сме, няма да се плашим от това, което предстои. На 60 милиона са заразените с COVID в Европа от началото на пандемията. По данни на Световната здравна организация, това е около 30% от всички заболели по света. През изминалите седмици броят на новите случаи чувствително се увеличи заради навлизането на Делта варианта. А в Китай властите обявиха намеренията си да тестват цялото население от 12 милиона души на Ухан. Решението е взето след като бяха регистрирани първите инфекции с коронавирус от близо година. Планът е част от стратегията на страната за ограничаване на новия Делта вариант на вируса. Масово тестване се провежда и в други градове, включително и в Пекин. А ръководителят на базирана в Киев организация в помощ на беларусите, бягащи от режима на Лукашенко, е открит мъртъв в парк в украинската столица. Той беше в неизвестност от вчера. Работи се по версията за убийство. Подробности четете на нашия сайт bntnews.bg.
Международният олимпийски комитет започна проверка по случая с беларуската лекоатлетка Кристина Тимановская. Представителите на организацията не разкриват повече подробности за разследването. Към момента тя е в безопасност, съобщават японските власти. Вчера Тимановская получи политическо убежище от Полша. 24-годишната атлетка обвини беларуския олимпийски комитет, че се опитва принудително да я върне в страната й. След отказ да се качи на полет до Минск, спортистката бе настанена в хотел, а по-късно в полското посолство. Взехме решение да започнем официално разследване, което ще бъде проведено от администрацията на Международния олимпийски комитет. Трябва да прегледаме всички факти и показания. Това ще отнеме време. Горещо е не само у нас, но и в цяла Европа. Две полярни мечки от зоопарка в Берлин обаче не страдат от високите температури, защото имат чисто нов басейн и изкуствен ледник. Мечките Тоня и Херта благодарят на дарителите, които са помогнали за новата им придобивка. Картината от водните им игри оставяме без коментар. Такива бяха акцентите до този час. Още новини следете на сайта ни bnetnews.bg и на мобилното ни приложение. Хубав и успешен ден!